Приятели, добре дошли в канала на Елворти в YouTube. С увеличаването на броя на забраните за използване на химикали в Европейския съюз през последните години, нуждата от редови култиватори нарасна значително. Въпреки това, земеделските производители са предпазливи по отношение на използването на тези машини за обработка на реколтата, тъй като се опасяват от нараняване на растенията и ненужен разход на гориво и смазочни материали. На вашето внимание е Altair, моделна гама култиватори от марката Elvorti, предназначена за междуредова обработка на редови култури с едновременно внасяне на гранулирани минерални торове. Днес ще разгледаме нов модел култиватори Altair 4,27 с увеличени резервоари за сухи минерални торове. Обработваемите култури, които се отглеждат в Украйна, включват царевица, слънчоглед, захарно цвекло, елда и много други култури. За нормалното им развитие, те изискват по-голяма хранителна площ и междуредова обработка на почвата. Междуредовото култивиране увеличава водопропускливостта и подобрява въздушния режим на почвата. Многофункционалният култиватор Altair 4,2007 има универсална, здрава рама за междуредово култивиране, разрохкване на почвата, отстраняване на плевели и наторяване на културите. Той осигурява висококачествено разрохкване на почвата в междуредието до предварително зададена дълбочина. Този модел на Altair 4,207 е оборудван с пружинни подпори по 5 на всяка секция, като всяка секция може да бъде настроена на разстояние между редовете от 40 и 5, 50, 60, 70 и 85-75 см. Работната дълбочина може да се настройва от 4 до 16 см. Култиваторите Altair 4,207 са оборудвани с пръти собствено производство, за чието производство са използвани европейски стомани с съдържание на бор, което увеличава експлоатационния живот на прътите с 100%. Стоманените държачи на рамената на лапите могат да издържат на максимални натоварвания. При култивиране на разстояние между редовете 45 или 50 см към всяка секция на култиватора се монтира валяк с ширина 30 см, а при разстояние между редовете 60, 70 и 70 см към всяка секция на култиватора се монтира валяк с ширина 30 см. 75 см към всяка секция се монтира валяк с ширина 50 см. Altair 4,27 е оборудван с бункери с увеличен обем, всеки от 280 литра, с валове от нераждаема стомана, които предпазват от корозия. Общият обем на бункерите е 560 литра. Ново устройство за дозиране на минерални торове с устойчиви на корозия полимерни намотки, които позволяват бърза и плавна промяна на дозата. Редовите култиватори са универсални селскостопански машини. Те могат да работят на различни видове почви, като осигуряват оптимални условия за растеж на растенията. Твърдото паралелограмно окачване на секциите на работното тяло предотвратява повредите по културите и страничните движения, причинени от неравности, гарантира, че култиваторът следва почвата и точно поддържа зададената работна дълбочина. Всички компоненти са монтирани на търкалящи лагери. Есеобразната стабилизираща щанга, използвана в Altair 4,207, намалява съпротивлението при тегляне, което намалява разхода на гориво и увеличава производителността. Култиваторът е оборудван с защитни дискове, предназначени да предпазват растенията от пръскане с почва по време на редуването на редовете и да разрушават горния почвен слой, образуван след дъжд по време на работа. Altair 4,27 е оборудван с колела, които стабилизират и ефективно задържат култиватора в редовете. Всяка работна единица е оборудвана със собствено опорно колело, което помага да се поддържа зададената работна дълбочина и да се следва прецизно релефът на почвата. Транспортното устройство позволява култиваторът да се транспортира по обществени пътища с широчина 2,1 метра. Универсалната конструкция на задвижването на колелата улеснява преместването на култиватора от работно в транспортно положение. Един от ключовите аспекти на редовите култиватори е тяхната ефективност. Обработката на почвата и внасянето на торове с едно минаване значително намалява времето и труда, необходими за грижата за културите,
което позволява на земеделските стопани да покрият повече земя за по-малко време.